На тръгване. На раздяла поседни. Пътят дълго ще те гони с бич по кървави пети. Ще пълзиш до изнемога. На раздяла поседни. Спомени върни отново. Глътка въздух си вземи, за да кажеш тъжно: с Богом. На раздяла поседни. Помисли: така ли трябва? Или тихо остани, този дом ще се зарадва.